Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. С новините по света и у нас в 9. Акция срещу търговията с вод се провежда в квартал Христо Ботев, София, от рано сутринта. В целия квартал полицейското присъствие е засилено, няколко улици са блокирани. В момента от СДВР дават брифинг за акцията. Да чуем. Господин Николов, има ли задържани след тази акция днес? Здравейте! С моя заповед на територията на столична дирекция и по-конкретно на 3 районни управления се извършва специализирана полицейска операция във връзка с купуване, продаване на гласове, по-точно изборни престъпления, които включват от член 167 до 169 от наказателния кодекс. Към настоящия момент в резултат на операцията има задържани 26 лица, и има образувани 7 досъдебни производства във връзка с цитираното престъпление. На различни адреси, които в момента претърсваме, са намерени наркотични вещества, фалшиви документи, доста голямо количество акцизни стоки, необлепени с акцизен бандерол и други вещи и предмети, обект на престъпления. Колко адреса проверихте и всички ли 26 лица са свързани с покупката и продажбата на гласове или и за наркотици? Имаме задържани лица и за наркотици, и за незаконно притежание на оръжие, газово и въздушно такова. Имаме задържани лица и за ПЗО на МПС. В момент на отнемане на моторно превозно средство е задържано лице. Имаме установен още един луксозен джип, който е обект на противозаконно отнемане, така че към момента операцията върви доста успешно и продължаваме в днешния ден. Само в този квартал ли ще бъде или ще се разпространи на други части в София? Както казах, операцията тече на територията на 3 районни управления и ще обхване доста голям периметър от столицата. Министър вчера каза, че има и нови начини вече за купуване на гласове. За колко в София се търгува гласът в момента? Какви са вашите сигнали и с какво още всъщност се манипулират хората, така че да продадат своя глас? Данните, които разполагаме от оперативни информации, е, че един глас се търгува към настоящия момент между 50 и 100 лева. Като до нови начини към настоящия момент не сме се докосвали, но има различни методи. Както знаете, лихварите опрощават дългове и корпоративния вод, който е свързан, нали, с евентуално посигуряване на някакво по... За колко сигнали говорим и на какви адреси? Сигналите са около... С днешния такъв получен 11 сигнала, оперативни, въз основа на които проверяваме адресите, лицата и техните автомобили. Колко са задържаните лица? 26, както казах. Конкретно закупения вод по-скоро не стана ясно. Колко души са задържани конкретно за купуване? 7 човека са задържани във връзка с престъпления, свързани с политическите права на гражданите. Сега конкретно сме пред адрес в квартал Христо Ботев. Излязоха хора от този дом, които казват, че това се случва всяка година на техния адрес и нямат общо с това. Отрича се, но въпреки това, вие имате ли данни за незаконни действия на този адрес? Да, към настоящия момент на адреса зад мен работиме във връзка с получен такъв сигнал за купуване на гласове. В тази връзка в жилището сме намерили списъци с имена на хора, съответни суми и телефонни номера срещу техните имена. Доста голям количество акцизни стоки, необлепени с акцизен бандерол. Лицето е наистина доста криминално проявено, но към настоящия момент не си спомням до предишни избори да сме правили претърсване във връзка с неговата дейност.
Чухте, уважаеми зрители, за брифинга, който се проведе, за акцията, която се провежда в квартал Христо Ботев във връзка с купуването и продаването на гласове. Чухте, 26 лица са задържани, 7 от които са задържани само за купуване на гласове. Общо 26 за наркотични вещества, за фалшиви документи, както и за незаконно притежание на оръжие. И към следващите новини. Оборот от 7,5 милиарда лева е генерирал туризма през миналата година. Това заяви в денят започва на БНТ служебният министър на туризма Евтим Милошев. Той обясни, че големият проблем пред летния сезон е липсата на достатъчна работна ръка, въпреки че заплащането в сектора е чувствително повишено. Заплащането в туризма, уверявам ви, расте и парите, които се предлагат на хората, които упражняват професиите, свързани с туризма в България, определено е добър, защото има дефицит, голям дефицит. Но ние говорим сега е много остър проблем в туризма, защото е сезон и той изисква много голям ресурс от хора, работници, които трябва да бъдат вкарани буквално за тези няколко месеца. Традиционно имаме много добри специалисти. Ние имаме училища, средни, колежи, виши, където обучаваме кадри. Хиляди хора се стекоха в центъра на Техеран, за да отдадат последна почет на загиналия ирански президент Ибрахим Раиси. Върховният лидер на Иран, аятолах Али Хаменей, се очаква да произнесе молитва по време на траурната процесия в иранската столица. Ройтерс съобщава, че жителите на Техеран са получили съобщение по телефона да присъстват на погребението. Тридневната церемония започна от Табриз, а от Техеран тялото на Раиси ще бъде прехвърлено в родния му град Машхед, където ще бъде и погребан. Иранският президент загина при катастрофа с хеликоптер в неделя, при която живота си загубих още 7 души. Али Хаменей обяви 5-дневен траур и насрочи президентски избори на 28 юни. Какво време да очакваме у нас? Ще разберем сега в прогнозата с Владимир Ковачев. Следващата ни емисия новини в 12. Приятен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.